Тема с продължение в нашето предаване. На фокус социалната сфера и всичко, което се прави в момента и като законодателни инициативи от чисто икономическите мерки, през заплати и пенсии. За това ще говорим в следващите минути с Димитър Манолов, президент на КТ Подкрепа, и Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте! Здравейте! Да започнем с така популярната мярка 60 на 40 и по-скоро това. Тя сега и нейните модификации, разбира се, в есента и зимата ще помогне ли повече? И на кого? Със сигурност ще помогне, след като до сега е доказала, че работи, с всичките критики към нея, които бяха направени от една или от едни или други среди, в това число и от тях, и от нас, и ние не я харесваме, в смисъл изцяло, имаме своите забележки към нея. Би трябвало, тя към момента се твърди, че е запазила 300 000 работни места. А ще се промени ли още? Това тема ли ще и на тристранката днес, която ми по-скоро ми не, по-скоро ще се разшири обхвата на дейностите, които попадат по тази мярка и срока, в който тя ще бъде реализирана, като моята семпла прогноза е, че този срок и по-нататък се удължи до толкова, доколкото най-вероятно нещата с коронавирус няма да приключат до края на годината и се наложи по-нататък. Какъв обхват и какъв е срока, за който говорим? Сега се предлага до края на годината и се предвижда още една дейност, свързана с транспорт и какво беше там, да бъде включена в дейността 60 на 40. Тази мярка стана ясна и тук вече го спомняхме, че наистина бъдеше различни противоречиви мнения от гледна точка на бизнеса и нейните модификации, както казах. Те как ще стоят есента и зимата? Всъщност, ние ще подкрепим. Имаме изготвено становище, което сега сутринта ще изпратим официално. Ще подкрепим промените. Това, което обаче предлагаме, е един дългосрочен характер напред във времето, тъй като ако се появят и други вируси, и други подобни извънредни епидемиологични обстановки, очевидно това трябва да бъде законодателно закрепено, за да има предвидимост. Какво може да очаква бизнеса, работещите, изобщо целият пазар на труда. В момента, да, действително тя се продължава до края на годината, но също с периода за кандидатстване се увеличава с още 3 месеца. Ако не бъркам, от юни, от края на юни, т.е. от началото на юли до края на септември. И ние имаме доста сигнали от и така предложения от страна на наши членове предприятия. Тя да има един траен характер, ясно установен във времето. Това, което и господин Манолов спомена, ние не знаем параметрите и продължителността на тази глобална криза, да я наречем, тя не е национална само. Така че ние сме предложили конкретни нормативни текстове, които да останат основата на едно законодателно решение. А изсветли ли се част от бизнеса с тази мярка? Защото и до нас достигат сигнали, вероятно и до вас, за това, че за да се кандидатства изобщо, трябва да си изряден, разбира се, но са започнали много проверки на различни институции, даже прекалени, казват някои хора. Вярно ли е това? Ами, по принцип се изисква вие да имате декларирана заетост, съответно да отговаряте на критериите за спад на продажби, на приходи. Така че в посока на изсветляване, вероятно, тя има ефект, но по-нататък във времето, бих казал, отколкото ретроактивно. Ако тръгнем да я мерим отзад напред, през това колко човека, колко заети са се възползвали от нея, 300 000 на фона на заети около 3 милиона, 3 милиона осигурени лица, резултатът е 10%. Т.е. не може да очакваме някакви драматични изсветлявания, още повече, че съгласи господин Бранков, тези предприятия с тия 300 000 човека така или иначе са били на светло. Не са се появили някакви нови. Това са големи, видими такива стопански субекти. Така че, но има един допълнителен посреден критерий за измерване. Колкото и да е странно, в хазната са се повишили приходите от ДДС, което значи едно единствено нещо, че по-малко ДДС е било откраднато или невнесено. Тоест има и такъв ефект. Тоест опосредено може да се стигне и до този извод. Що се отнася до безработицата и всичко, което прави в момента правителството, под контрол ли е ситуацията? Не. Тя не може да бъде под контрол. Дотолкова, доколкото има поредица фактори, които влияят на цялата тази среда и я замърсяват по някакъв начин. Това е историята с вируса, това е протестите върху него, които резонират. И нищо не е нормално. Но нищо не се случва по нормален начин. Но можем ли да очакваме нивата от април, май,
особено. Е, това трябва да питате хората с медицинско образование. Не, имам предвид защото... като нива на безработица. И защото говорихме за туризма, например, че беше във фокуса на вниманието. А сега кой е сектора, който е най-рисков за безработица? Трудно ми да ви кажа. Трудно ми да ви кажа толкова, доколкото не съм виждал данни. А вие имате ли такива прогнози? Например, за строителството се говореше, че е следващото, което е просто рисково. Строителството нормално есента малко да позатихне. Да, факт. Там с вирус, без вирус. Между другото, строителството беше засегнато, но може би на втори план. Всички знаем, мисля, туристическата индустрия, хотелиерство, ресторантьорство бяха, така да се каже, най-засегнатите. За известно време индустрията, преработващата промишленост, свързана с веригите на доставка, най-вече за Европейския съюз. Прогнози аз също не бих се нял да правя, дори краткосрочни. Макар че излизат някои тенденции от това, което наблюдаваме като статистика на продажбите в отделните сектори. Важно е, може би все пак трябва да го отбележим, и това се така широко се информира се нашата общественост по този въпрос, но нашите нива на спад на брутния вътрешен продукт по една или друга причина са относително по-низки от тези, които се реализират средно в Европейски съюз. Нямаме гаранция обаче, че това ще се запази на нататък във време. Ако тук добавим и нормалния процес на връщане на сезонни работници от Европа, част от които също ще се регистрират като безработни в България, макар и източника на тяхната безработица да е друг, но те са български граждани. Ще видим също това количествено увеличение, каквато и да е неговата качествена характеристика. И на този фон дойде новината от правителството, че все пак минималната работна заплата ще бъде повишена от до година с 40 лева. Тази административна мярка, това административно увеличаване, идва ли на време? Трябва ли в момент на криза да се прибягва до това? Това е въпрос на една дългосрочна политика, която най-накрая се случи. В смисъл, тя се случва последните няколко години систематично и настойчиво. Без увеличение на нашите доходи, елемент от които, и то сериозен елемент, е минималната работна заплата, нищо хубаво не ни чака в Европейския съюз. Каквито и приказки да си приказваме и да търсим някакви други показатели, нито ще ни се случи пускане в шенгенското пространство, нито ще ни се случи пускане в еврозоната и така нататък. Тоест, факторите са налице, причините за да бъде увеличавана минималната работна заплата, освен всички останали за покупателна способност, за доходи, да си приказваме как сме на последно място в Европейския съюз и така нататък. Нали? Тази политика трябва да се следва. Господин Бранков, аз имам точно обратното мнение. Естествено. Не съм си съмнявал. Не лично, то е на останалите работодателски организации в техни официални позиции, многократно изявявани. Първото и важното, което трябва да отбележим, от 2018 година ние е в сила конвенция 131 на МОТ, която ние нарушаваме. Тъй като там са определени критериите и факторите, от които трябва да се изхожда, когато се определя някакъв нов размер. Ние в момента тази дългосрочна политика, за която стана дума, това е едно предизборно обещание преди 3-4 години, 3,5, да речем, години. И практически ние не спазваме тази конвенция, която ратифицирахме. По отношение на еврозоната, точно обратното. Един непремерен ръст на всички доходи, в това число и на пенсии, може да постави под риск така речените маастрихтски критерии. Иначе няма формални критерии за влизане в еврозоната и в ERM2, свързани с доходи, с производителност, БВП на човек от населението. Както се сещате, аз мога 5 минути да говоря обратното. Да, с достатъчно стойностни аргументи, защото ако на тях не им харесва предизборното обещание, нали, за минималната работна заплата, на мен пък не ми харесва за данъците. Само че те си изпълняват и едното, и другото. Нека да поставим обаче в контекст, например, и сега, като говорим и за Европа, за минимална работна заплата в Европа. Къде сме ние тогава, ако... Не. Заблуда е и е невярно очакването, че ще има едно число евра, което ще бъде минималната работна заплата за всички работещи в Европейския съюз. Тук точно се зарадваха хората, че ще имаме такава заплата. И прибързано се зарадвали. Това е нещо, което практически не може да се случи. Не практически, изобщо и на теория не може да се случи. По-скоро идеята в Европейския съюз е да бъдат въведени единни критерии, при които да се формира минималната работна заплата, да има във всички страни и тя се формира по единни критерии. И в този смисъл, казаното господин Бранков за 131-а конвенция, разбира се, аз мога да го критикувам от обратната страна,
Не знам дали има смисъл да бързаме преди да изчакаме тези европейски критерии, но нищо не ни пречи. Ние и без това сме в достатъчно напреднала фаза на преговорите помежду си за формиране за на принципи и начини, минимални секторните заплати, така че това поне там имахте абсолютното съгласие, доколкото си спомням. Нямаме абсолютно съгласие, ама се движим в някаква посока. Добре, имате близки тогава... Не, и не е много сигурно, че ще стигнем до съгласие, но това е друга тема. Какво само е различно тогава? Е, че доста, къде са разликите? Доста работа сме отхвърлили. Само по отношение на първи въпрос, трябва да проследим 28 октомври с какво предложение ще излезе Урсула фон дер Лайен. Нейна беше инициативата, между другото критикувана от немския бизнес. Опциите са или препоръка, или препоръки на съвета, или директива. Като две числа се спрягат в момента. Просто чисто информативно, не че те ще се случат, но това е което изтича поне. Критерии от типа 2, които да върват паралелно. Единия, минималната заплата да бъде в размер над 60% от медианната работна заплата и 50% от средната. България от години задоволява първия критерий. Ние сме в момента, да речем, 63% но само две страни, доколкото така съм следил статистиката, са близко до 50% или над 50%. Франция и Словения. Така че тук това избързване и това, така да се каже, надпреварване с възможности на отделните страни членки трябва да бъде доста сериозно подложено на анализ като възможности. Говорим за увеличаване на заплата, минималната заплата, след малко и за пенсиите, но искам един въпрос от нашата фейсбук страница да ви задам. Коментирахме го малко по-рано. Всички говорят за това, но никой не споменава размера на майчинството. Втората година. Как се отглежда дете с 380 лева? Идеята на майчинските не е да осигурят отглеждането на дете, а да го подпомогнат. Не е задача на държавата да осигури отглеждането на деца, но нейна задача е да ги подпомага. Да, но веднага казват, няма детски градини, аз оставам вкъщи, за да си гледам детето. Ето пак така, и стигаме до 380 лева, нали? Ето така. В този смисъл, тази година за пореден път в рамките на обсъждането на бюджета, Конфедерацията на труда подкрепа ще настоява за увеличаване на тези средства през втората година от майчинството, дотолкова доколкото семплата логика е те да бъдат по някакъв начин обвързани с минималната работна заплата и това назад във времето беше така. Само че от доста години, в смисъл те бяха, дори бяха равни по едно време, след това станаха близки, след това почнаха да се отдалечават и сега са там, където са. Та нарушаването на тая връзка между размера на майчинството и размера на минималната работна заплата трябва да престане. Колко? Ми трябва да е равна на минималната работна заплата. Вие ще предложите ли да стане на минималната? Твърде е възможно да предложим, да. А вие бихте ли съгласили на едно такова предложение? Вижте... Опасенията ни са и ние сме ги изразявали по официален път. България е страната с една от най-дългите отпуски по майчинство в Европейски съюз. Чехия, по спомени, още една държава, за която не мога да се сета в момента. 400 дни са при нас. Беше дадена една възможност, която ние подкрепихме втората година майките да се връщат на работните си места, като получават половината от обезщетението, което проработи, особено за тези от тях, които заемат високоплатени длъжности. Почти аз имам някакъв поглед така от по-близки до мен хора и техните приятели. Масово майките се възползват от тази възможност тогава и когато, пак казвам, заемат високо платени длъжности. Тук говорим за тези, които не могат да се възползват. Да, най-вече за тях. Златка Ганчева задава кажем точно още този нещо. Въпрос. Нека кажем тези, още нещо, защото ние обичаме да говорим за Европа и за така. Има няколко неща в този Европейски съюз, които стоят по обратния начин. Европа трябва да се приближава към България, не България към Европа. И това е едно от тях. Имаше. И предполагам, че още е вход, защото в Европейския съюз нещата се случват бавно и тромаво, една инициатива, в която България се дава за положителен пример да се в рамките на цели Европейски съюз да се увеличи този срок на майчинството. Така че тук този пример не работи. Той работи много наопак. Важна и голяма тема. В демографската ситуация, която сме и в която ще привяваме десетилетия вероятно напред, ние се нуждаем от всеки човек на пазара на труда. И от младите хора, и от възрастни. И от всеки новороден нямаме човек се нуждаем. Темата, обаче. Но трябва да ви кажа, че е пълно нашето законодателство с пречки за заетостта на хората. Включително тези, които са вече над 50 години и повече, да участват активно на пазара на труда. И това дори не става дума за някакви противоречи между нас и синдикатите, просто за абсурдни текстове. Добре, нека да поговорим именно за пазара на труда, обаче като си погледнем и малко по-напред във времето към пенсиите ни. Каква трябва да бъде пенсията от до година?
И каква ще бъде? Различни варианти се чуха за индексиране, осъвременяване. За коя пенсия? За старост и стаж. Да, очевидно, че за пенсията за старост. Минимална, максимална. Ето така, тя е минимална, максимална и средна. Така ли да започне с минималната и трябва ли се пипа и максималната тавана? И там нещата се объркват непрекъснато в рамките на всеки политически режим, до толкова доколкото политиците взимат такива решения на парче, търсики определени ефекти тук и там. И развалят балансите в пенсионната система. Например, предложението минималната пенсия да стане от 250 лева на 300 е чудесно. До толкова доколкото ясно е, че с 250 лева не се живее, не че и с 300 много се живее, но да кажем, че ще е малко по-малко зле. Тук нататък обаче съотношенията нагоре по веригата, по размерите на пенсиите, тук е хубаво да припомним, че пенсията е резултат от осигурителен принос. От времето, в което човек участва в осигуряването и от дохода, върху който се осигурява. Тези два фактора основно дават размера на пенсията. Административното увеличение на минималната пенсия разбива всичките баланси нагоре по веригата. Аз това ви питах, трябва ли за максималната да си мисля, тавана на пенсиите? Там е същата история. Нека да кажем едно такова нещо, че ако един човек хипотетично цял живот се осигурява върху минимална пенсия, върху минимална работна заплата, ясно, точно, без пропуски, без нищо, накрая този му осигурителен принос не е достатъчен за минималната пенсия, която ще му бъде присъдена. Това идва да покаже, че цялата пенсионна система в рамките на своята солидарност и преразпределение пренася част от средствата, които са за лицата, които отговарят на тези условия и дават принос равен на осигурителния им принос, пренасят средства към минималните пенсии. Това е нещо, което трябва да се... Това, между другото, е довод и за минималната работна заплата. Ако ние въведем минимална работна заплата в функция от минималната пенсия, ако кажем, обърнем нещата наопаки. Минималната работна заплата да е такава, че ако човек цял живот се осигурява на нея, да получи минимална пенсия. Тогава ще получим други резултати за минималната работна заплата. Мислите ли? Не, то математически е верно. Това, което сме защитали винаги като основна позиция, това е необходимостта пенсионно-осигурителна система да бъде атрактивна и за работодателите, и за осигурените лица. Така че да не се укриват доходи, недекларирания труд, така да бъде сведен до минимални размери. И в тази посока аз бих съгласил с казаното от господин Манолов. Също бяхме договорили отпадането на тавана за максималната пенсия. И това трябваше да се случи, за да насърчава младите хора, които са на високи заплати и техните работодатели да не укриват доходи от облагане, от осигуровки. Но при всички случаи не бихме подкрепили увеличаване на максималния осигурителен доход в ситуацията на криза, в която сме в момента. И тогава трябва и максималната пенсия да не се увеличава. Да, защото те са параметрично свързани. Да, какъв е другия вариант за увеличаване тогава? Отпадането на минималната пенсия, на максималната пенсия се превръща във все по-малък въпрос, доколкото се увеличава броя на хората, при които съществува връзката между размерно осигурителната вноска. Т.е. те са засегнати от максималния осигурителен доход, който формира тяхната пенсия. Да поговорим обаче за хората, които разчитат на втора пенсия. Защото... Това не е втора пенсия, това е добавка към пенсията. Нека да го поговорим обаче и за втората пенсия. Не, това е добавка към пенсията. Добре. Съгласна съм и с твоето уснение. Въпросът това, е следния. Това, което идва от втория стълб, по допълнителното задължение, да. Не е втора пенсия, е добавка към пенсия. Така, вярно ли е, че именно на яснотите около втората пенсия, добавката към втората пенсия, има рекорден брой интерес към прехвърляне на спестяванията от частните фондове в държавното обществено осигуряване. Впрочем, аз сега цитирам една справка на вестник Сега от Националната агенция за приходите. И защо така се случва? Хората нямат доверие. Чух, че тази година 12 000 души са се прехвърлили. Mm-hmm. Очевидно няма доверие. Има защо да няма доверие? Има защо да няма доверие, толкова доколкото изчисленията показват, че тази добавка в определени случаи няма да компенсира намалението на пенсиите заради участието в допълнителното задължително пенсионно осигуряване и затова хората бягат в, да я кажем така, грубо държавната пенсия. И нека да кажем, че това не е всеобщо и общо валидно явление. То се случи на някои от хората, на други няма да се случи. И тези, които правят това нещо за себе си, ако са си направили изчисленията, най-вероятно са прави.
Има няколко неща, които могат да бъдат направени, още повече, че съвсем скоро предстои започването на изплащането на тази добавка, допълнителното за задължително пенсионно осигуряване, да, което ще ни постави в... Ще ни покаже каква е картината, апропо. Тя не, че сега не се знае, но никой не си направил труда да я хване, да я систематизира, да я анализира и така. Но има неща, които могат и трябва да бъдат поправени там, за да бъде поправена тая несправедливост. Например, като говорихме за майките и за майчинството, периода на майчинството участва в периода на намаление на пенсиите, което не е честно. Защото в периода на майчинството, съвсем регламентирано законово, не се внасят вноски в допълнителното задължително пенсионно осигуряване. Представете си една жена, защото той казва, че е дълго майчеството, една жена, която родила три деца и изчезват 6 години от осигурителния стаж. То тук е проблемът и в предвидимостта. Хората изобщо да знаят какво се случва, докато работят и са работещи, какво ще им се случи, когато се пенсионират. Не мислите ли, господин Бранков? И тази предвидимост, съгласен съм с вас и с господин Манолов. Значи имаме дефект допуснат още на старта на така речената реформа на пенсионно-осигурителната система. Между другото, с активните консултации на Световната банка, ние нямаме още регулирана фаза на изплащане. Не, тя ни написа. Да, нямаме регулирана фаза на изплащане, нямаме, т.е. имаме един дефект по така речения пожизнен размер на пенсии и наследяемост, противоречия, които не знам къде са. И то не може и двете. Не може да е пожизнена и наследяема. Да. Това е... И лицата са в... Всички лица, които са родени след 59-та година, са особено първата кохорта, която излиза в пенсия, получава пенсионните права, са в неизгодната позиция да могат да си направят добре сметката. Може би това няма да е така за следващите кохорти. Така че ние се нуждаеме действително бързо, без значение, че сме в предизборна обстановка, от едно решение, което да удовлетворява и осигурените лица, да балансира възможностите на пенсионно-осигурителните дружества. В някаква степен те не бих казал, че са виновни за допуснатите грешки преди 20 години. Те са виновни, но това е друга тема. Така, не ни остана време да си поговорим защо след 4 месеца трудов стаж и дъб на трудов договор ще си взимаме отпуска и за всичко останало с извънредния труд, но ви каня отново. Тези неща сега отново ще това е решен въпрос вече. Подкрепено от всички. Няма драма всъщност. А извънредният труд и за него ли така смятате, че всичко е наред? Дотолкова доколкото увеличената норма на полагане на нощен труд ще се урежда през колективен трудов договор, нещата изглеждат нормални. Не знам какво ще покаже практиката. Не, категорично там е един сгрешен принцип от 22-а година от съветско трудово законодателство, вкаран в кодекса на труда 51-а, възпроизведен в сегашния кодекс. Трябва да отпадне генералната забрана за полагане на извънреден труд. Търсят се палиативни адхок решения, например, за служителите на отбраната и сигурността, по-скоро за МВР, говоря за служителите, но не се решава генерално въпроса за другите сфери. Добре, блиц коментар по тази тема. Каним да отново, за да я разгледаме в по-широк смисъл, защото е важна за хората, които и в момента полагат извънреден труд.